Добър ден, уважаеми дами и господа. Темата на днешния брифинг на парламентарната група на Коалиция за България е свързан с приемания в момента закон за дипломатическата служба и по-точно промените в него, които първо са антиконституционни и въвеждат лустрация по отношение на български дипломати. И заявихме много ясно и по време на дебатите в парламентарна зала, че освен, че очакваме президента да наложи вето на този законопроект, ако той бъде прият от Народното събрание, ще бъде жалван в Конституционния съд. С много ясни аргументи. Защото чрез този законопроект се въвежда колективна вина, ограничават се личните права на гражданите на Република България. Но аз искам днес да акцентирам и върху друг аспект. Самия законопроект въвежда еднолично управление на Министерството на външните работи и на българската дипломация. Той иззема пълномощия от Министерския съвет, от министър-председателя, дава ги на министъра на външните работи, разрушава цялата професионална структура на българската дипломация и премахва всякакви ограничители върху произвола на министъра. Преди две седмици заявихме на наша пресконференция, че виждаме потенциални сериозни икономически интереси, които стоят зад въвеждането на такова еднолично управление, безконтролно управление на министъра на външните работи. А това са имотите на българската държава в чужбина. Искам да ви информирам, повечето хора не знаят, че в продължение на десетилетия българската държава е закупувала, стопанисвала имоти в различни страни по света. Само за страхователната стойност на тези имоти е 800 милиона евро. Това са 1 милиард и 600 милиона лева. Пазарната може да бъде още по-висока, някои експерти оценяват на 2 милиарда евро. И вече при управлението на господин Младенов върви подготовка за разпродажба масова на български имоти в чужбина. Вече са изпратени указания на редица български посолства за проверяване и провеждане на оценки на стойността на различни имоти в държави, които никак не са маловажни за България. Сред тях мога да посоча Гърция, нашата южна съседка, където живеят и работят около 200 000 българи. В момента се готви продажбата на бившата сграда на посолството, тя е до парламента на Гърция в самия център на Атина, при условие, че в Атина липсва български културен център за работа с българската икономическа емиграция. Готви се разпродажба на терен на морския бряг във втория по големината град в Гърция Солун. В Холандия се подготвя продажбата на сградата на търговското представителство. Искам да обърна внимание, че Холандия е един от основните инвеститори в България и важен външно-икономически партньор. Тази сграда иска да я продадат. В Амстердам се готви продажбата на сградата на бившия комитет по туризъм, който е 50% държавна собственост. Подготвя се също така разпродажбата на сградата на търговското представителство и на консулската служба на България в Бон, Германия. Впрочем, вече беше осъществена доста скандална продажба на бившия посолски комплекс. В Мексико се готви продажбата на сградата на посолството, на културния институт, на апартаменти, които са собственост на българската държава. Продават се сградите на посолството в Венецуела, Колумбия, Еквадор и Чили. Искам да обърна внимание, че в съвременния глобален свят все повече центровете на икономическо развитие се изместват от старите икономически сили към страните от Латинска Америка, към страните от Азия и същевременно България закрива своите посолства и с мотива ненужност разпродава тези имоти, купени на времето в централни части, много ценни части на съответните столици и градове. Имаме подозрение за подготовка на подобни действия за разпродажба и във Франция, в Париж, където българската държава разполага с много апартаменти, в Съединените американски щати и на други места. И както предупредихме господин Младенов, всички тези негови действия
ще бъдат много внимателно наблюдавани от парламентарната група на Коалиция за България. Защото начинът, по който се подхожда, навежда на мисълта, че при условия на нисък пазар заради световната криза имат намерение да ги разпродадат на безценица тези имоти, което винаги създава предпоставки за корупция. Ние настояваме и ще предложим и Народното събрание да наложим мораториум върху подобни сделки с разпореждане с българска държавна собственост в чужбина. И ще проведем разговори с другите парламентарни групи за създаване на временна комисия, която да предложи как да се управляват, стопанисват и нашите имоти в чужбина. Защото с мотива, че няма пари, външно министерство сега, няма пари това правителство, че сме били в икономическа криза, искат да разпродадат на безценица изключително ценни за България собствености, които са купувани с парите на българските данъкоплатци. И много интересно кой ще вземе комисионите от тези действия.